Какво представляват термомостовете? Къде са най-критичните точки за появата им? Как Вие като технически ръководител подсигурявате тези зони? Термомостовете са зони, в които топлината се губи поради неправилна изолация или недостатъчно качествени материали. Примери за критични точки са връзката между плочите и стените, около прозорци и врати, цоколни зони, балкони и лоджии и други. За да елиминираме възможността от появата на термомостове, първо използваме висококачествени материали, тухли, поротели на Wienerberger, алуминиева дограма строен стъклопакет на Reiners, заводски щурцове на Wienerberger, дишащи мазилки на Baumit и топлоизолация от EPS или минерална лата с дебелина 10 см. Второ, обработваме критичните зони с особено внимание. Зони около прозорци и врати уплътняваме с специални ленти и пяна и обръщаме топлоизолацията около отворите. Външни ъгли, подсилвани съглови профили и стъклофиберна мрежа. За цоколната зона използваме фибран заради неговата висока якост на натиск и ниска водопоглъщаемост, което го прави подходящ за изолация на цокли и основи.